Starost tebi, milaj mamo, tato, sreća. Ирина от Горно Драгнище, дългогодишна певица. В момента се намираме в къща Дишка. Аз съм баба Яна от Горно Драглище и също с песни и танци цял живот сме с баба Данка. Моята мечта е по-надълго да живеем и да си пеем, да се веселим. Това ми е мечтата. Живи и здрави всички. Пее ми се, живее ми се. Kan du synga så? Пее ми се, живее ми се. Säg det.